Здравейте хора! Аз съм Криси. Аз съм Габи. И ние сме Криси и Габи 100 Pro! Днес ще правим пица чалендж, защото много хора от вас искаха... Да, буквално всички. Да, буквално всички искахте да направим пица чалендж и днес ще направим пица чалендж. Приготвили сме си, ето както виждате, пици. Аз хлопнах и сложих твърде много сос и ще е забавно. Взели сме няколко продукти, сега ще ви покажем кои са. Имаме кисели краставички, маслини, ябълка, домат, майонеза и горчица, царевица, пастъци, кашкавал, крем-вирш, бял шоколад, Топено сирене, морков, чипс, лют пипер, салам, желирани бомбони, грах, бим бузъл с гадните вкусове от миналия път, пукащи бомбони. Първо от продуктите ще тегли Габито, тъй като има по-голямо желание. Да, огромно. Нямам търпение. Също нямам търпение. Това ще е супер забавно. Първият клиничен продукт е пастъци. Така. Ето ги пастъците. Поне не е гадно. Това ще е баси яката пица. Сега е мой ред да тегля. Тя е много претенциозна. Супер претенциозна съм, който ме познава, знае, че нямам никаква друга пица, освен маргарита. Плюс което съм вегетарианка. Да, за това, ако се падне месо, ми се падна няма да бъде. желирани бомбони. Това ще стане много готино, между другото. Да, нали. Като се разтопат, особено, ще е фан. Фан факт. Фан факт е, че аз тук обичам всичко, без майонезата. Фан факта е, че аз не обичам нищо. И без гадните бъзали. А Кристо почти нищо не яде, затова ще е топ. Така, мой ред е... Маслини! Хора, обожавам маслини! Това ми е любимото нещо. Късметлика, Габито. Тя ще слагам повече. Тя сега ще яде някаква супер яка пица, аз ще ям някаква супер гадна. Маслини, това е брутално. Ето, може да видите. Супер яко изглежда, между другото. Но не за дълго. Отново съм аз наред да тегля. Домати! Домат! Това е вкусно. Да, но когато има и доматен сос, малко става... Да, с желирни бомбони. И сега, тук с лъжицата ще сложа. Няма как. И желирани бомбони, човек, аз забравя. Домат и желирни бомбони. Окей, ужас. Поне няма месо още. То няма и да има. Но до мен да ме спадне малко крем-вирши. Така, мой ред е... Моркови! Перфекшън! Моята пица става супер яка, между другото. Не, аз не обичам моркови. Нямам търпение да изям, до сега няма нищо гадно, в смисъл чак толкова. Има морковите. Ама на пица. Никога не съм яла пица с моркови. Сейм. Това ще е яко. Да, аз съм наред да тегля. Просто Габич преди това ми каза нещо смешно и сега се замислих над него. Над него. Габи, горчица! Тя мрази горчица! Аз се харесва да ви. Сега отивам в това. Не искам да ям тази пица. Не, Габи, ужас! Не! Слагай. Хората да виждат. Върна. Айде, слагай, яде! Се разрева и ще ми се разтече спиралата. Не мога, човек! Не ми се слагай! Айде, стискай! Няма! Служи се 4 точки горчица. 5. Човек ще повърза само от веризмата. Ужас! И след фаталната горчица е мой ред. Ужас. Не, аз на мен, само като го мириша. Бим възъл, хора! Yes!
Yes. Наистина тук има сополи, миньонско предно и някакви... Миньонско предно и някакви... Миньонско предно и някакви такива. Отново дойде мой ред и след фаталната горчица ще изтегля ново листче, което... Окей, файн. Какво е това? Чипс, не се вижда на камерата, защото го държа много гадно. Ето, чипс, вече се видя. Чипс е файн, ама с горчицата, поне стане чипс с вкусна горчица. Супер яко ще стане, what the fuck. Оха. Между другото, не съм ви показала как става моята пица. Ето я. Пак капиш. Аз тегли. И Габито изтегли. Грах. Фантастик Baby. Няма да е за мен. Фантастик Baby. Дай ми уже. Фантастик Baby. Отново е мой ред да тегля. След чипса и горчицата е ред на шоколад. Шоколад. Това е брутално. Това ще бъде много яка пица. Ето. Давай, видях. Тук вече слагаш повече, не ми пука. Само че нещо. Грева ми се разбиджитка пък. Върху горчицата, човек. Ай, слагай още едно и аз взем другото. И аз това изяждам. Добре. Бърка от вълшебната кутия и се пада салам! Уху! Така може да видите саламът отгоре. Тази пица стана иконична, трябваше да е по-голяма. И за пореден път тегля с твърни очи. Да се виждаш всички лищите, ама трябва и очите да се затваряш. Да, не знам защо. Ябълка! Ей там долу. Взимаме ябълката и това ще стане... Повече ябълка. Ти си нарязал много големи парчета, човек. Да. На парцали. На парцали. Ябълка се сипи на парцали. Яката ябълка, човек. Буквално. Си дадохме пиците като Още едно. Тази го ям. Аз слагаме това. Ето, може да покажеш на зрителите. Не показвам. Не. Отведе капи сос. Капи сос. Криси гад да сос. Напишете в коментарите, искате ли да се напише в Инстаграм Криси гад да сос. Ако събере 50 коментара, се напиши. Събере ли 50 коментара, се пише? Дай си нещо по-кринджово, покажи, да се напише. Криси Дона СКГ. Криси Дона СКГ гад да сос. И е Бела Хадид. Бела Хадид. Да, 50 коментара се прави така за един месец в Инстаграм. Да. Топено сирене, добре. То е супер вкусно. Само да днес тия продукция, ама ще го дилнем. Служи от цялото и то се разтопи върху пицата и стане някакво много яко, човек. 100%. Сигурна ли си? 100%! Чакай. Какво ставаш? Някой, ако е гледал Ривърдейл, ако гледа Ривърдейл сериала, да напише в коментар: гледам Ривърдейл, новия сезон, където са включени пукащите бомбонки. Напишете хаштаг пукащи бомбонки. Да, и аз оттам го видях и викам на Габито: айде да си вземем пукащи бомбонки. И аз някакво ги видях супер рано в магазина, така че... Да. Inspired by Riverdale. Всичките ги слагаш. Яс! Малко се слаги при мен. Ама не долу, слигна пицата. Добре, Кристо до мен пука. Вие на камерата няма го чуете, ама... Да, пукаме пукащите бомбонки. Много яко. Кремвирш! Вече станах с двете меса, някакво супер рандом. Това е, защото аз съм вегетарианка и затова се падна на Габито. Нагласено ли е? Според вас, ако е нагласено, напишете в коментарите, вие нагласихте нарочно видеото Кристо да не яде месо. Габито яде кремвирш. Не съм яла в много време.
И аз трябва да изтекла, да, вярно. Добре. Я, с Кристо мрази люто, мрази го, Кристо не раде люто. Лут, червен, пипер. Ето можеш да сложиш повечето. Не, това може да ти позволява малко. Не може, повече. Няма, аз ще умра от лютост. Лютост. Спайси. Фак, гадост. Ето станаха само 3. Не! Оле, колко бързо ми времето. Добре. Кисели краставички, хора! Кристо умира на фон, защото това е любимото. Това е едно от другите малко неща, които ям. Те между са много вкусни. Не знам, някаква марка рам в един голям буркан. Мой ред е да изтегля листче. Фак! Майонеза, човек! Оле, ние имаме някакви способности, между другото. Да, буквално имаме способности. Това, ако не го знаете, да ви го кажем като един факт за нас, по време на видеото. Вие, че имаме някакви способности, не знам, сестрински или какви, но винаги ни се случват някакви иконични неща. Да, буквално. Говорим за някой и той се появява. Да, с някаква супер запутана уличка. Например. Или пък в мола. Точно си говорим на долния етаж, те са на третия етаж. Какъв е шанса? Отговорете на коментар. Не, по-голямото е, че тя говори в някой и те скачва в рейса. Докато тя е в рейса. Или в някакви запутани улички. Това почти винаги се получава. Трябва да внимаваме за кой говорим. Наред отново е Габи Got the Sauce. И остана едно, което трябва да е царевицата. Да. Царевичка. Подай ми. Обичаш. Царевичката. Габи Got the царевичка. Оставете 100 коментара. Аз се пиша както стана на предишното, дето ви го казахме от Деве. А пък Габито се пише Габи Got the царевичка в Инстаграм. 100 коментара само. Това е. Сега трябва да слъм кашкавал, защото така е по правилата. И моята пица. Обожавам тази пица. Без да би били да носа разтопати да няма. Това як толкова кашкавал бе, не съм го поставила. Ами пити го. Пиците вече са готови. Това е на Габито. Вижте колко брутално изглежда направо да издееш и би им бъзали, не знам къде са, но да. Ето и моята. Изглежда много гнусно. И твоите изглежда супер яко, what. Приготвили сме си чашки с вода и прибори. И започваме да ядем. Отрязахме си по едно парче и да опитаме да ядем. Добре, давай си първо. Не, аз не мога. Давай. Човек, то смърди на миньонс. Оле, да мирише на зелените бомбони. Тихо сега, чак. Ора, ще повърна. Що през пръвсна? Гадно ли? И е супер люто. Ясно. И лютото с вилирните бомбони, човек, е брутално годно. Моята не е от най-вкусните също. Не бива. Това е ужасно гадно. Гърха е много гаден, между другото. Аз също не мога да изям. Мога да изям отделно. Моето беше много гадно. Това беше за днес, хора. Намерих с бим базо и беше много гадно. Така, рава резултати, дето не мога да издем, няма да правим наказания. Надяваме се видеото да ви е харесало и ако ви е харесало, знаете какво да правите. Така, видеото трябваше да е с Иван, посветено на него, защото той поради непредвидени обстоятелства не можа да дойде точно днес, не се бяхме подготвили, нямаше да ни го снимаме. И затова харесайте и пишете коментари, и за да може Иван да се включи в видеята, защото каза, че няма да се включи, ако има толкова малко коментари. Напишете в коментарите коя е по-гадната пица. Да, напишете коя е по-гадната пица. И двете са ужасни. И така.